Здравейте хора, аз съм сестрата на Стевко и както знаете участвам в повечето видеоклипове, за да му помагам. Вече снимаме този клип за втори път. Да, ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Така, истината е, че ние го направихме. Извинявам се много, защото забравихме да го снимаме, мислехме, че няма да стане. Не мога да ви покажа как сме го направили, нито материалите, защото вече свършиха, бяха малко и ги използвахме за това. И да, само ще ви обясня, много се извинявам. Ако искате да гледате, защото не знам дали ще е много интересно, продължавайте да го гледате, както казах вече. Добре, това е нашия сапун, който ние сами си изработихме. Лилав е и има брокат. Това са няколко вида брокати. Така сега ще ви обясня как го направихме. Взех една малка пластмасова чаша, лъжичка. Гледайте да някаква малка, която да не използвате, защото после може би трудно ще го изчистите. Да. Значи бяхме купили, тъй като с Стевко правихме коледни картички и бяхме купили малки шишенца с лепило с брокат. Беше останало съвсем малко и аз го изтисках в тази чинийка, като идеята ми не беше да правя това, а да направя някакъв вид слайм, но нещо не ми върви с тези работи. Да, утре ще се съберем с един мой приятел и ще правим това, най-вероятно ще направим клип, но за да не задълбочаваме клипа. Така, изсипах, нали, аз колкото остана, от 5 или 4 или 5 цвята, не мога да ви кажа точно, сребристо, златно, червено, зелено, синьо и синьо, да. Пеца, да. Изсипахме каквото остана с големи мъки, много голямо стискане. После сложих осветител за храна, най-обикновен лилав, към 70 стотинки на магазина, малко шишенце. Не мога да ви го покажа и него, защото беше малко и да, го хвърлих. Още взето това е. После взехме сапун, който също е малко, просто не бяхме подготвени. Иначе, да, щяхме да накупим всички продукти, които трябваха. Но всъщност това беше изобретен сапун за няколко минути. Така, да, малко сапун, сложихме малко сапун. Добре. После сложихме малко от нашия сапун, който е диспенсър, нали, смисъл, пуска си пяна. Няма да ви показвам, защото, да. Така, после, да, и сега ще ви покажа как работи този сапун. След като имаме, просто сега ще ви покажем. Да. Реклама, бабам. Това беше много тъпо. Да. Така, слагам си малка лъжичка на ръката. Дори може и 2 малки лъжички. Само да кажеш, че това не е реклама, е само тестване. Да, естествено първо трябваше да мокра ръцете, но аз естествено забравих, така че ще ги намокря по този начин. И почвам да търкам. Както виждате, става сапунено. Има едно много приятно гаделичка, не заради гуцерина, ще да кажа, заради броката. След това нормално тук изполиваме като... Как да ви обясня? Нормален сапун. Да. Запърсваме. Как мирише? Мирише на свежо, в смисъл, ще се леко това, но като се слага повече сапун, ще се получи по-добре. Да, и това е... Нямам брокат по ръцете. Добре, това е клипчето, участвах само аз. Давайте лайкчета и се абонирайте за него. Предполагам, че ще има още томболи, в които ще участват всички. Така че, ако искате да участвате в томболата, която ще бъде направена за следващия епизод, който най-вероятно ще е утре, всички абонати да напишат отдолу коментар под видеото, дори да е само една точка или някакво емотиконче, за да видим кои са абонирани, тъй като не може да се види кои са абонирани, за да видим кои са абонирани и за да направим томбола с абсолютно всичките абонати на Стевко, за да бъде честно. И най-вероятно в коментарите накрая ще напишем каква ще е наградата и към колко ще качим видео за томболата. Благодарим ви. Може да изтеглим 3 или 4 или... един човек се тегли. Да, и довиждане от нас. Гледайте YouTube, качвайте видеа, бъдете свободни. Чао!